Благодаря на Общинския, на Общинския съвет, на нашите фермери, на земеделските производители, на спонсорите, които позволиха средства да организуваме този празник. На участниците желая късмет, а на публиката веселие. Благодаря ви. Уважаеми жители и гости на Желево и Водарските участници, щастлив съм, че след две години прекъсване и турбуленции отново можем да се вземем заедно, отново можем да бъдем на пътя на успеха. Със сигурност това е един от най-атрактивните наши обичаи, със сигурност най-шумния. Пожелавам ви много се забавлявате с това, което правите, с това, че пазите нашите традиции. Поздравявам ви за това.